Представям ви електролизер на водородния генератор Smoke Killer, който ние специално разработихме за понижаване вредните емисии на автомобилите, почистване на гари в двигателя и икономия на гориво. Това е нова революционна технология, която разруши мита в бранша. До сега се смяташе, че електролизерите трябва да произвеждат някакви ненормално големи количества бранов газ, който да бъде подаван към гориво-въздушната смес на автомобила и по този начин да се реализира на економия. Това въобще не е така. Ние проектирахме един изключително ефективен електролизер. Той работи в рамките на 3 до 5 ампера и произвежда приблизително около 75 мл газ срещу ампер, или имаме около 360 мл газ при 5 ампера. Той работи, както казах вече, между 3 и 5 ампера. Размера на електролизера, височина 23 см, но са ви необходими поне 25 см, за да може да го монтирате. Диаметър Φ70. Електролизъра се доставя с две такива скоби, с които да бъде монтиран в комплекта имаме такава планка. Ето тук има пробити дупки и с помощта на тези болчета можем да захванем електролизъра тук и примерно в долната част да го закрепим или съответно по някакъв начин наобратно. Монтажа в коша на двигателя оставяме на вас. Електролизера е окомплектован предварително ето и с такъв кабел, който кабел е предварително монтиран към електродите, главните два електрода силове на електролизера и към малките електроди, които ни показват нивото в него. Електролизера има вентил размер Φ18, през който се наливат вода и електролит. Към електролизера има монтиран ето такъв силиконов шланг с два еднопосочни клапана. Този клапан позволява на произвеждания газ да се движи само в тази посока към бъблера. Ето, тук имаме бъблер. Фактически само в една посока, а не позволява да се засмуква вода от бъблера обратно в клетката. Този пък съответно клапан има обратната функция. Той позволява на въздух от околната среда да влезе вътре в електролизера при изтиване на електролита. Както вече казах, при изтиването на електролита има опасност да бъде засмукана обратно водата от бъблера. Както вече казах, закрепването на електролизера става с помощта на тези скоби. Те са покрити със специална изолация. Искам да обърна внимание, че тъй като корпуса на нашия електролизер е метален, той не трябва да контактува с масата на автомобила. В противен случай реално не можем да спрем, въобще не можем да контролираме работа на електролизера. Така монтирайте електролизера, че да нямаме връзка с масата. Какво друго специфично искам да обърна внимание? Значи електролизера събира около 500 мл електролит. За да работи, са му необходими от порядъка на 300 или в горната част остават около 200 мл вода. Тези 200 мл вода при 3 ампера ще позволят на електролизера ви, при ток 3 ампера, ще позволят на електролизера ви да работи в разстояние на около 60 часа. При падане на нивото в електролита до минимума, т.е. някъде на 2/3 от нивото на клетката, нашият контролер, който следи нивото, ще задейства червения си индикатор на минимално ниво,
ще подаде звуков сигнал и ще блокира работата на електролизера. Какво трябва да направим? В комплекта имате ето такава 100 мл спринцовка. Просто напълваме 100 мл вода, отвиваме вентила и зареждаме с 100 мл вода. По принцип, между минимума и максимума на електролизера могат да бъдат заредени 200. Но аз не ви препоръчвам да зареждате повече от 100 мл. Електролизер, ново поколение, водородния генератор Smoke Killer.